В забързаното ни ежедневие здравословното хранене става все по-важно. Често не осъзнаваме, че през живота си консумираме около 25-30 тона храна, което подчертава огромното влияние на храненето върху здравето и дълголетието. Маслодайните семена, като орехи, бадеми и фъстъци, заемат специално място в здравословната диета. Те са богати на омега-масни киселини, които защитават сърцето, витамини от група В и витамин Е, който действа като мощен антиоксидант, предпазващ клетките от увреждания и намаляващ риска от сериозни заболявания като рак и сърдечно-съдови проблеми. Една шепа маслодайни семена на ден не само осигурява енергия, но и подпомага доброто храносмилане, регулира нивата на кръвната захар и понижава холестерола. Калият, калцият и магнезият в тях помагат за контрол на кръвното налягане, особено при хора с хипертония. Включването на маслодайни семена в диетата е вкусен и ефективен начин да поддържаме здравето си в отлично състояние.